Ще видите защо е важно да се полагат грижи, които са основни за автомобила ви. Как почистихме трудно достъпни места и как освежихме салона на това Порше и го върнахме в състоянието, в което трябва да бъде. Днес имаме Порше Макан за пълно почистване и освежаване. Задачата ни е ясна – да върнем максимално усещането и аромата за нов автомобил. Кожата имаше нужда от освежаване, мокетът и стелките от пране, а таблото и корите на вратите от старателно почистване. Нормалните грижи, които всеки автомобил заслужава. Започнахме отвън. След външното измиване нанесохме Glossify покритие на Cleantel, дори и на джантите, за да придадем завършен вид. След това се преместихме в интериора. Мокетът напръскахме с Dual Clean на Detailing Brothers, за да излезе мръсотията по-лесно. После преминахме с стелките. Използвахме InCleaner за дълбоко пране, разтъркахме всяко място, минахме с пара, за да премахнем миризми и накрая минахме с екстрактора. Кожата освежихме с Smooth Leather Cleaner. Отляво матирана и чиста, отдясно още захабена. Разликата е повече от видима. Повторихме процеса за всички седалки. Накрая преминахме към корите на вратите. Кожата с Smooth Leather Cleaner, останалото с Dual Clean. И ето го резултатът. Чист и освежен интериор, матова кожа, свеж аромат и блясък отвън. Поршето е подготвено за издаване, такова каквото заслужава да изглежда.